Реколтата от зеле в Кюстендилско е с между 15 и 20% по-лоша от предходната година. Причина са екстремно високите температури през това лято и липсата на валежи през юли и август. Подробности научаваме от Десислава Тодорова, експерт в Институт по земеделие Кюстендил, и от Роза Стоичкова, земеделски производител от района. Продукцията от декар на главесто зеле е малко над 2000 кг от декар, което е с около 15% по-малко от миналата година. Една от причините са климатичните условия. Друга причина е по-малкото рекултирани площи на културата, които са около 12 200 хектара за цялата страна. И към днешна дата са прибрани около 50% от рекултираните площи. Тази година зелето е много зле. Просто като започнем да го береме, минаваме няколко корена, па тогава или меко, или завито пак минаваме. Просто реколтата е много зле тая година. Лани цените беха некъде 70-80, но тая година лев и 20. Просто хората трябва да свиква с тия цени, защото ние гледаме ток, вода, телефони, месечни разходи са много и с тия малки пенсии. На зена никъде.